Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Ланвуд и това е Ланвуд Channel. И искам да ви кажа, че нали, ще отваряме нов сървър. Ще се играе на този мап. И нали, то още не е завършен този мап, но само искам да ви кажа. Значи, тези сгради ще бъдат пуснати за продан. И нали вие си имате, ще си имате пари, ще си изкарвате пари и може да си купите някоя от тези постройки тук. Нали, те са правени по селски вид, а това е магазина. Който купи магазина, ще трябва нали, да си го обзавежда сам. Смисъл сам да си го зарежда като стока. Ето и тук има сгради. Естественото е добро, тук има готова ферма направо и оставена. Тя няма да се продава, тя ще е за всеки. Можете да си правите къщи по планините или някъде из мапа. Лично ваш си избор, нали? Мисля за сега това да се сградите. И, значи, сървъра ще бъде с кандидатури. Значи, пишете, харесвате клипа, абонирате се, нали, за мен в YouTube и коментирате клипа. Нали, че примерно, че искате да се запише, примерно пишете, аз искам да се запиша за сървъра. И нали ще пусна в random.com нещо подобно беше. Ще пусна нали, всичките коментари и ще избера хората, които искат да играят. И ще изберем нали, за месеца 5 човека. Ако се събера в почко, за месеца ще са 5 човека. И на всеки следващ клип, който правя, можете да се записвате за сървъра. Сървъра ще се играе на оцеляване. Аз изчиствам всичко от инвентара и нали, ще започвам и ще си правя клипче на оцеляване тук. И на всеки клип може се да коментирате, като нали, кандидатура да давате за достъп до сървъра. Сървъра ще бъде с whitelist, можем да добавите на Skype mitaka-981 нали, за повече информация и нали, за да си дадете никнейма, за да ви добавя в whitelista. Като цяло това е, мисля, че това мисленце не е толкова зле. Който иска текстчер пака, пак скайп. Скайпа. Спаун мястото е тук. Спаунваш се. И нали вече ще го правим само с доверни хора, които са избрани от томбулата за кандидатури. Има защита от грифане, има си всичко, което трябва. Заедете колко пари имате. Пишете баланс и заедете колко пари имате. Аз ще поставя цени на къщите. Всяка къща ще пише колко пари иска. И така, продавате си, нали, първо събирате материали, продавате ги, печелите парите. В смисъл, не мога да ви го обясня. Абе, събирате си някои материали, примерно който работи в магазина, купувате, продавате. Все едно може да зареждате този човек, който работи в магазина. Зареждате го и така. И всеки човек нали, може да си прави магазин, ако се иска. Ако някой му трябва помощ, ще помагам. Няма проблеми. Сега аз ще си направя една малка базичка. Нали, извън градчето. Селцето, по-точно. Горе в планината ще е. Само да видя къде е по-удобно. Ще събере материали и ще си я направя. Примерно тук се вижда, значи тук. Ето, сега ще си го отбележа. Ще си сложа ларп. Имам си го ларпа.
ще си ходя, нали, ако изгубя нещо в пътя. Като си построя къщата, където ще е до базата, и направо си го правя след хоум, стрелям ларпа и готово. Тук ще е удобно място, като цяло гледам за базичка. Да. Направо да си махам гейм мода. И започваме да си събираме, нали, материали, но когато е готова базата, вие ще видите клипчето в, нали, вече когато си оцелявам и базата ще е в завършен вид. Пак повтарям, на всеки клип може да оставяте кандидатура. Пишете кандидатура теренция, искам да се запиша за сървъра. Искам да се запиша за сървъра, така нататък. Дори да не е по точно този начин, искам да е нещо да се разбира, че това е кандидатурата ви. И аз ще избера, както казах, 5 има на месец. 5 човека на месец. Ако има над 20 записани, ще избера примерно 10 човека на месец. Зависи как ще се развие регистрацията ми в YouTube. Това беше от мен. Благодаря за вниманието. Надявам се да се запишете и чао!